Един човек, който в момент на вдъхновение или по-точно в момент на заблуждение, решава да подарява очите си на другите. Така описва себе си варненецът, роден в семейство на арменци, Гаро Кешишян. Изложбата му в София събира 58 сребърно-желатинови фотографии. Те са отпечатани на ръка с помощта на трудни за намиране химикали. Технологията на отпечатване е използвана в края на 19 и началото на 20 век. Технологията е тази, която е в класиката на фотографията. Днес вече почти никой, не че няма хора, почти никой не се занимава с това, тъй като е много скъпо. Тази технология доведе до бутиково шоу. Все едно, нали, не е завод, който произвежда 5000 модела костюми, а само за тебе, като поръчкова работа стана. И не може да се самоподдържа финансово поне. Гаро Кешишян започва да снима през 70-те години. Хваща фотоапарата след като е навършил 30 и работи като инженер в металургичната промишленост. Ето ги тук снимките. Защо хванах камерата? Мислех, че трябва хората да виждат това, което аз виждам. И да знаете една истина, която комунизма криеше. В такава ситуация, черна, когато едни бивши затворници и едни бъдещи работиха заедно. Даже тук има двама души, това не е важно, които са били във Варненския затвор. Единият е затворник, а другия е надзирател. И двамата, не знам какво са правили, но работиха толкова черна работа, колкото и в затвора не са им възлагали. Освен от серията Старата леярна, в изложбата са включени и части от сериите Цигани и Строителни войски. Истината беше враг на комунизма. И знаете ли защо? Защото тя беше ужасяваща. Сега тук ще стоят някакви роднини на милиционери, които са получали една шапка пари за това, че са набили някого или са изпяли кой какво е говорил. Но това не е целокупния български народ. Тогава беше отвратително заради едно нещо. Хората стоят и не смеят бащи и деца да си говорят истината. Или ако я говорят, утре да не я кажеш някъде, на някого. Защото няма да те има. И малко хора, аз имам такива колеги, чест им прави. Надявам се и някои от моите фотографии да са в тази посока. Фотографиите в изложбата на Гаро Кешишян са собственост на фондацията на италианския колекционер и куратор Серджо Поджанела. Благодарение на него те са изложени в София. Първият път не се срещнах с Гаро, а с една негова фотография в един музей във Варна. Бях много впечатлен от качеството на тази фотография. Докато търсех най-правилния ъгъл, от който да я разгледам, защото все пак стъклото отразява светлината, окото от снимката сякаш ме преследваше, гледаше ме постоянно. Попитах директора на музея кой е авторът и минути по-късно Гаро вече беше дошъл. После отидох в неговото студио. Там видях 42 снимки на арменци, портретни снимки на възрастни хора, на жени и на деца. Бяха много впечатляващи, дори повече от първата фотография, защото в техните лица се четеше тяхната трудна съдба в миналото, свързана с преследването на арменците, този известен исторически факт. Около една случайна история, 15 години контактуваме. Вече няма финансова страна, но ето, няма, той донесе тази колекция, която за мен е чест, че някъде я съхраня, защото аз нямам нито едно копие от това, което виждате при себе си. Но той ги пази като очите си някъде другаде. В България това няма никакво значение. Аз ги раздавам. Ако може за пари е чудесно, но повечето ги даваме и така на приятели. Те имат мои снимки, аз там. Защо, знаете ли? Могат да се направят други. Поджанела е член на Международната общност за изследване на шаманизма. Разказва, че шаманите бродят между горния и долния свят, за да търсят душите на болните. Според шаманите, човек се разболява, когато губи душата си. Колекционерът открива много паралели с фотографиите на Гаро Кешишян. Ако разгледате персонажите в фотографиите на Гаро, на тези персонажи маските са свалени. Дори да изглежда, че позират пред камерата, те са свалили маските си.
В тези фотографии артистът не присъства, той е зад фотографската камера. При Гаро натискането на копчето на фотоапарата е като изстрел с оръжие. С едно движение премахва всички маски и показва своите персонажи в тяхната човешка същност, сякаш им дава душа. Шаманите, които са истински механици на възторга. Така и Гаро чрез фотографията провежда целия ритуал да подготви персонажа, да избере фон, да провокира действие. Той създава една свръхестествена атмосфера, която кара всичко материално да се изпари. Къде е изкуството на Гаро всъщност? То се състои в изваждането на невидимото от персонажите, от хората, които застават пред обектива му. L'invisibile della personalità del soggetto fotografato. Кешишян се въодушевява много, когато заговаря за снимките на работниците от строителни войски. Мъжете от групата, наказана с принудителен труд, заснел за 5 минути с разрешение по изключение от надзирателя. Това е заглавие на Спагети Уестърн. И тази снимка е продадена в Италия, защото мислеха, че аз съм направил това нещо на гърба на този затворник. Когато му казах, махни си фанелата, той е един от тези тук някакъв. Той му е скъсан задника от бачкане, то се вижда. Той казва, имам нещо драскано на гърба, казва, драскано. Викам, че ме интересува какво е драскано. И като застана, и аз нищо не чета, и чак по-късно разбрах, че Дио пердона ионно означава Бог прощава, аз не. Заглавие на Спагети Уестърн. Според мен персонажите на Гаро показват целия спектър на човечността. Това е стойността на фотографията. Това не са репортажни снимки, не са снимки, които са направени като изкуство за изкуството. Това е светът на човека, в който Гаро се оглежда. И с помощта на тези изстрели, които прави със своя обектив. Истината никога не е безболезна, защото не става дума за красота. Повечето колеги и фотографи, които се мъчат да направят тази измислена история, вече не мога да понасям залези, изгреви, не знам какво. Всичко е толкова красиво, че аз на 70 години съм и не съм виждал вече толкова красиви изгреви, колкото ги правят на щайгата, пластмасовата, наречена PC. Известен с безпощадната си самокритика, Гаро Кешишян винаги спазва един принцип. Към всяка фотография прибавя по 100 години, които я освобождават от емоциите и я превръщат в документ на времето. Фотографът държи винаги да разказва честно за историята, на която е свидетел. Трябва на всяка снимка човек да сложи едни 100 години и да си помисли, тази снимка ще има ли интерес към нея след известно време. Той, че се заснели тук така заедно, какво значение има за някого си? Обаче, ако до нас стои някакъв предмет, нещо, маса, стол, това, че масата и стола и чашата могат да се окажат тая история, те могат да се окажат нещо по-важно от нашата тъпа физиономия. Тук, гарантирам ви, в тая сала няма да видите нито един кадър, който рекламира нещо, освен какво? Красивите жени и трагичните мъже, които бачкат много. Нещо такова е скобата. Това обаче след известно време ще изглежда като документ. За 40-те години, през които Гаро Кешишян снима, фотографиите му са показвани в музеи и галерии из цяла Европа, както и в Съединените щати и Япония. Почти на кръст в планетата. Ма има държави, в които не съм стъпвал. Например, искам да видя Истанбул, а не смея да отида там, защото геноцид ме учит, страх ми е. Пък от друга страна има много приятели турци, много готини хора. Не знам. Изкуството през обектива на Гаро Кешишян изследва дълбочината и многообразието на човешката душа и на света. Фотографията е един шанс, един свестен и честен човек, като мене, да съхрани парчета истина. Тук вече шегата свършва, защото ако щупим едно огледало, нека така да се обърна към всички си колеги, ако щупим едно огледало, хиляди парченца да стане това голямото, всяко едно от тях ще отразява само едно парче от света.